Добър ден! Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Ангел Гринчаров. Предаването е Изкуството да се живее. Днес съм решил да поговоря по една тема, която не знам как ще ви прозвучи. Какво означава да бъдеш личност? Разбираме ли? Умеем ли да дори да обясним с думи какво е означава да бъдеш личност? Как да стана личност в истинския смисъл на думата? Достойна личност, свободна личност. Личност, която заслужава уважение. Нравствена личност също така. Защо се е стигнало до там, че у нас не ценим личностите, не умеем да разграничаваме кой е личност, кой не заслужава да бъде наричан личност. В някакъв смисъл всички сме личности, обаче има всякакви личности. Има и личности, които са много посредствени, обезличени, нали, слаби като личности. На тази база, когато някой е слаба личност, аз смятам, че това е почвата, от която изникват какви ли не деформации. Слабата личност почва примерно да се бори за вас, за да компенсира на липсата, нали, на личностни качества. Защото властта за такива хора е някакъв заместител. Такъв човек се озлобява, почва да трупа злоба, започва да завижда. Не мога да очертая всичко наведнъж и ще маркирам, нали, ще штрихирам някакви моменти. Надявам се така да моят разказ да предизвика у вас размисъл. Днес няма да имам, нали, включване във Фейсбук и прочее, тия неща ги оставям на страна. Искам така да поговоря с вас, пък всички вие, които искате нещо да кажете във връзка с моето предаване или с моята беседа с вас, бихте могли, било на сайта на Пловдивска обществена телевизия, било във Фейсбук, пак на страницата на ПоТВ, било в моя блог, да кажете какво мислите по повдигнатите въпроси. Ако не сте съгласни с мен, да развиете своята позиция. Така, аз съм забелязал това, че да си личност в нашите български, специфични български условия, е нещо като проклятие. Много хора са изпълнени с ненавист към личността. Страшно много хора. Пълно е с хора, които не могат да оценят, че даден човек е личност и то стойност на личност. Коя е по-ценна и по-малоценна личност? Как да го установим това? Разбира се, ти самият трябва да си личност, за да можеш да оцениш някоя друга личност по достоинство, подобаващо. Личността се възхищава от някаква друга личност, когато срещне в живота си. Възхищава се и между тях възникват прекрасни отношения. Може би това е критерият. А когато срещнеш някаква личност и тя започне да те дразни, именно поради това, че е личност, ярка, изявена, изявяваща се личност, нали, с силно присъствие, с някакво личностно излъчване, ако тогава настръхнеш от така ненавист или неприязан, антипатия, това означава, че твоята личност нещо има ненаред. И възниква и въпрос такъв човек, дали изобщо заслужава да бъде смятан за личност. Значи, доколкото сме склонни да приемаме дадена личност, по начина си, по който се отнасяме към личностите около себе си, това е критерия или показател за това самите ние колко струваме като личности.
личността, която заслужава това име, непрекъснато търси личности, с които да общува, да разговаря, да встъпи в някакви отношения. И да бъдеш личност, това е предпоставката, за да възникнат между вас едни, бих си позволил да кажа, пълноценни отношения, макар че така казано е много общо. Кои отношения пък са пълноценни, веднага възниква въпроса. Отношенията, при които вие се цените като личности, взаимно се уважавате, признавате си правото да мислите различно, да имате различни идеи и различни ценности. Това, че сме различни, между другото, личност и различност, виждате, двете думи имат един корен и всичко идва от това. Аз съм писал много, нали, в своята психология и в учебниците, които съм издавал, и в книгите. Корена на думата личност е лице. Доколко един човек изявява своите вътрешни качества навън, дава им израз. Значи това е нещо като лицето на душата, нашата личност. Личността е някаква съвкупност от качества, които говорят за нашите невидими, скрити вътрешни богатства. Истинските богатства на човека са в душата му. Така, между другото, искам нещо да кажа преди да продължа, защото вероятно ви звуча някакси особено. Първо, не съм здрав, разболях се. Дали е грип, дали е настинка, все още не знам. Много често ми идва така висока температура и прочее. Извинявайте, че се оплаквам, но ето това е личен момент. И, нали, не желая да го скрия това нещо от вас, защото то си дава неизбежно своя отпечатък върху това, което ще кажа. Аз нямам и нужното настроение в случая. Освен това, през изминалата нощ бях нощна смяна и не съм спал. Но дойдох вкъщи и реших да направя едно клипче, защото днес точно имам две предавания. Вчера беше четвъртък и аз не можех да дойда, защото бях на работа, не можех да си водя предаванията. Днес, петък, съм обещал да си водя и двете предавания. Вярно, не съм здрав. Ще ми извините, моля да ми извините. Надявам се, че ще ми извините. Всъщност, каква ми е вината? Това, че съм се разболял, не е вина. Това, че няма да бъда на нужното ниво. Качеството на моят разказ, на моята беседа ще бъде по-ниско. Това моля да го имате предвид. Нека да бъдем, нали, човечни, нека да бъдем личности. Няма защо да крия тия неща. Така, аз работя, между другото, като нощен пазач. И понякога и дневна смяна карам, нали? Пък като пазач работя. Така, нищо, че съм философ, нищо, че трябва някак си да преживявам. Пак се извинявам за това, че ви казвам този личен момент. Повечето хора биха скрили това нещо, защото смятат, че е унизително. Аз пък наопаки давам външен израз на това, което се случва и с мен, с една единствена причина, защото съм учител и възпитател. С възпитателна цел. Уважаеми зрители, уважаеми приятели, граждани, не дейте, нали, да квалифицирате някои неща, които ви се струват необичайни и прочее, като екстравагантност, като лудост, като странност или не знам си какво. Опитайте се да вниквате по-дълбоко в смисъла. Когато някой човек прави нещо,
не бива прибързано да слагаме етикети, да казваме това е такова и такова. Нали, той човек, примерно, ето в случая Гранчаров, не заслужава. Как може да говори такива неща, лични неща, да говори в предаването си? Но предаването ми трябва да отчетете, тук е за личностно развитие. Предаването ми цели да подпомага всички вас в вашите опити да станете личности в истинския смисъл, да се държите като личности, да бъдете личности, да отстоявате правата си като личности, достоинството си и прочее. Аз го правя така, както доколкото ми стигат силите и доколкото умея, защото съм поставен в много, много тежки обстоятелства, които зависят именно от това, че като учител по философия си позволих лукса да се държа като личност, а да бъдеш личност, ето тук ще дам нещо като дефиниция, означава да бъдеш свободен. Не може да бъде личност оня, който робува на някакви свои предразсъдъци, навици, който е обременен от някакви догми, съзнанието му е блокирало, оковано. Тая дума оковано е много добра. Той мисли в някакви, как да кажа, общоприети канали. Мисълта му се движи в някакви посоки, в които циркулира в някакви посоки, както циркулира мисълта на немислещото мнозинство. Немислещото мнозинство има отговори на всички въпроси. То знае всичко. То не познава съмнения. Такива хора не се питат какво е това, защо е така, аз разбирам ли го, мога ли по свой начин да разбира нещата. Не. Тия хора знаят. Това се мисли така, това е така, защото всички мислят така и прочее. Тоест, такива хора, като робуват на безличното, защото социумът, ето тия догми, тия предразсъдъци, всичко това е нещо безлично. Когато това безлично има пълна хегемония над твоето съзнание, над твоята душа, тогава ти в никакъв случай няма как да бъдеш личност. Много ви моля да си така да обърнете внимание на този възлов момент. Допуснеш ли общоприетите предразсъдъци, мнения, догми и тъй нататък да властват над твоето съзнание, да имат хегемония, да тиранизират, не знам каква по-силна дума да намеря, за да ви повлияе, да определят начина, по който си представяш нещата. Тогава вече ти няма в твоите мисли, в твоето думи няма нищо личностно. Всичко е безлично. Примерно, това може да го изразим с думи. Така се смята. Нали? Така мислят хората. Това е общоприето. Що ме общоприето, значи е истина. Откъдето къде да е истина? Като е и какво значи общоприето? Какви неща могат да бъдат общоприети от всички хора, след като ние хората сме толкова различни? Какви ще са? Това са някакви баналности, някакви пошлости, някакви простоти. Така ли? И аз ще се подчиня на тия неща и ще ги приемам като нещо свято за мен. Откъде на къде? Значи оня, който допусне безличното, именно тия общоприети мнения, догми, да властват над неговото съзнание, да тиранизират душата му. Такъв човек е... даже тук искам да намеся един друг момент. Защото това така наречено безлично всъщност е бездуховно. Тия общоприети правила... предразсъдъци. Не, да не говорим за правила в момента и то какво значи общо прието. Вижте, има неща, които традицията ги е утвърдила. Нали? Има така някакви общозначими истини, да речем в нормите на християнския морал или на морала изобщо, които са...
как да кажа, имат с право, с право бихме могли да се влияем от тях, да ги следваме и да ги спазваме, но пак тогава не трябва да го правим по абсолютно безличен начин. Тоест да приемем нещо като предзададено и ти, без да си го премислил по своя начин, без да си открил собствен смисъл, без по свой път да си стигнал до тия неща, да си се убедил от собствения си жизнен опит в тия неща. Примерно, Божията заповед не лъжи. Нали? Ти да афишираш, че си много предан на тази Божия заповед. Обаче, и да се смяташ един вид, едва ли не за непогрешим, че никога не си лъгал. И как да кажа, това да го предпоставиш като някакъв нещо, което ти диктува поведението, без да е налице твоя избор. Значи, лично се познава, това е може би втора опорна точка, някаква свобода, избор. Само това, което аз лично съм го избрал, до което съм стигнал по свой собствен път, то може да определя моето поведение. И то по верния начин да го определя. Щото е по съвсем неверен начин да спазваш формално и лицемерно, да афишираш лицемерно, че спазваш някакви норми. Казваш, аз съм християнин, аз съм православен, аз съм нравствен и аз съм много добър. Обаче това не ти личи и освен това, как да кажа, уважаеми зрители, много е трудно с думи да се опишат тия неща. Те се разбират, обаче са неподатливи, за толкова са прости, но би трябвало интуитивно да ги разбирате всички вие. Аз смятам, че уния, които така в момента ме слушат и не са се ударили, нали, по челото да кажат, Боже, колко глупав е той човек, Гранчаров, говори някакви общи приказки, несвързани такива. Обаче аз имам някаква нишка и вървя по нея, мъча се в момента да открия начин, по-ефективен начин да предам някакъв смисъл на вас самите и в тия мои мъки вие, ако не прибързате, нали, не кажете, о, то няма смисъл да го слушам, що си губа време. Бе, той вместо да е измислил нещата и да ни каже точно, ясно, простичко, той седнал тук сега да философства и да се прави на, нали, на умен, че ще го открие нещо. И то всичко е казано, бе, Гранчаров. То всичко е открито отдавна. Какво си седнал тук да ни тормозиш и ние да мислиме? А виждате ли, уважаеми зрители, колко е така фин този нюанс. То всичко може да е казано вече. Обаче аз трябва, лично аз, да го постигна този смисъл или тези истини, да овладеят по един естествен начин моята душа. Тогава те ще станат част и от моя менталитет. Тогава аз няма да бъда лицемер, няма да бъда лъжец. Тогава нещата ще си отидат на точното място. Какво, че примерно човечеството или културата, нали, изработила някакви правила, норми и прочее, аз да седна да ги науча по учебник и ще стана личност, така ли? Всяко нещо трябва да си го преживял, да си го извлякал от сгорчивия си опит, да си го изстрадал и да си извлякал нужните поуки и едва на тази основа вече ти ще изградиш своя личност на дълбоко премислена ценностна система. Ето това е основното. Аз тук реших да направя една пауза, сега почна ново клипче. Аз съм си и оператор в
уважаеми зрители, камерата е срещу мен, не мога след това да отрежа и да ги... А пък и мисля, че не е нужно. Нека всичко да бъде съвсем естествено. Знаете, Пловдивската обществена телевизия е бедна, обаче, както наскоро чух господин Тодоров, каза нещо много вярно. Ние може да сме бедни и така нататък, обаче в нашите предавания понякога се казват такива истини, които никъде другаде няма да ги чуете. Вярно, тук няма бляскави такива екрани, студия, лъскави, няма водещи с разголени рамене и прочее, които да ви така влияят на вашата еротичност. Няма такива неща. Обаче тук има хора, които говорят с една страст към истината, влюбени в истината, влюбени в правдата, влюбени в свободата хора. В Пловдивската обществена телевизия дефилират личности, различни личности, които търсят пътища към заобщуване и то пълноценно общуване с народа, с гражданите на Пловдив. Това е, по моя преценка, това е, как да кажа, най-добрия, най-верния подход изобщо, за да съществува една такава медия. Тя трябва да общува по най-естествен човешки начин с всички граждани, а и гражданите гласа им да се чуе, тогава ще бъде и народна, и човечна медия. Пловдивската обществена телевизия е такава и е дала трибуна. Сега, да ме оставите мене, аз в случая. Аз съм, нали, как да кажа, личност с някакви такива особености, философ съм и така нататък, но е дала трибуна над и на какви ли не хора, има икономисти, богослови и така нататък. Всеки, който има голямо желание, който носи някакви истини, който иска нещо да каже на гражданите, но трябва да го кажем, да го казваш по един жив начин, не по един книжен начин. Не знам дали сте схванали от това, уважаеми зрители, как говорят учените хора, нали, разни професори и прочее. Те ще ви разкажат някакви теории, някакви истини, които са ги, или са ги прочели, а пък може дори и да са ги съчинили. Но он, който е истински автор, той ще умее да разкаже по един най-жив, непосредствен начин своята идея, своята истина, своята мисъл, да ви я предаде. И истински живата мисъл е тази, която се ражда в момента. Нали, аз ако си бях съчинил тук един план, да ви бях и да издекламирам някакви неща, да кажа първо, второ, трето, четвърто, и ще чете, леле, колко е умен човек този Грънчаров. Такъв, как хубаво ги е подредил. Аз бих могъл. Не, че не мога. А мога да седна, да направя примерно текст от 30, 50 страници, 100 страници и да ви разкажа всичко това. И не, че не съм го правил, аз съм го правил. Написал съм и тия неща. Обаче сега искам тук, имам трибуна, да разговарям с вас и да в момента да заедно, в случая вие сте на екрана, зад екрана, вие, т.е. вие наблюдавате как аз импровизирам и се опитвам да поведа с вас диалог. Вярно, че нямате възможността да се включите. Но това в някакъв смисъл е и добре. Защото човек трябва да привикне към това, да изслуша колкото се може по-спокойно другата личност. В случая, моя милост, аз съм тук и имам в момента съм поставен в привилегировано положение. Но аз, уважаеми зрители, ще дам думата на всеки един от вас, който примерно иска да ме или да ме допълни, или да ме критикува. Ето, обещавам го това сега. Другия четвъртък, живот и здраве да е само, да сме живи и здрави. Ако някой зрител това, което сега го е видял и чул, от мен казано, като под форма на беседа или на монолог,
Някои ми бяха казали, тия монолози гранчаров до гушите ни дойдоха твоите. Те са толкова, нали, неприятни. Диалога бил хубаво. Аз съм съгласен, диалога е наистина много прекрасно нещо, обаче трябва да имаме умения. Ние не умеем диалози да правим. Но за да се получат истински диалози, трябва най-внимателно да изслушаш позицията на другата страна, на партньора си в диалога. Така внимателно да вникнеш в неговите думи, да постигнеш смисъла, който той се опитва да ти го предаде, в неговата цялост, завършеност. И едва на тая основа ти вече имаш право да реагираш и да си изработиш позиция. Защото ако общо взето ние почнем да осмисляме и да се вслушваме по този начин в думите на събеседника си, ние ще открием в един момент, че стига да всичко да е на здрава основа, стига да сме искрени, стига да няма менте, нали, философии, менте, и тогава вече може да станат караници и ужасни. Но да допуснем, че всичко е, нали, съвсем на честна, на чиста основа, и тогава ще откриеш, че всъщност няма за какво толкова да се спори. Ще отпаднат безброй моменти, които трябва, които са дребнички в светлината на цялото и за които не си заслужава чак толкова да страдаме, да се вълнуваме, да преживяваме. От внимателното слушане и вникване, постигане на смисъла думите на нашия събеседник, от това нещо зависи по-нататък основателността на твоята реакция. И когато си схванал всичко добре, тогава ти можеш да противопоставиш едно мнение или едно разбиране, което е основателно, цялостно и има характера на алтернатива. Нали? Това са неща, на които не обръщаме много внимание. Но вие, вярвам, сте забелязали всички, че у нас, когато се водят дискусия или диалог, страните общо взето не се изслушват и се прекъсват даже, което е най-грозното и най-лошото. Защо трябва да бързаш да кажеш, да потъпчеш това, което опонентът ти искал да каже, и ти не си му дал думата, не си му дал възможността да каже, прекъснал си го и след това аз да говоря. Аз. И кой, най-нахалният ще взима думата най-много. Дали той ще ни каже нещо, кой знае колко стойностно, правете си сметка колко струват думите на един такъв нахалник, който на когото липсва едно такова основно умение. Умението да изслушаш внимателно, с цялото си внимание, да разбереш опонента си, да постигне смисъла, който той се опитва да ти предаде. Защото когато някой ни обяснява нещо, той иска да ни помогне. А ти като някакъв идиот си бързаш да го прекъснеш и казваш, не искам да ми помагат. Аз мога всичко. Аз сам си зная всичко. Мен всичко си ми е ясно. Не е нужно даже. Такива хора, всъщност, те не си дават сметка какво правят и какво вършат. Той всъщност ти казва, ма няма смисъл изобщо да разговаряме, бе. Ма това, което аз си го знам, то си е самата истина. Ти просто трябва да ме изслушаш и да престанеш да мислиш, защото аз съм единствено правият. Виждате до какъв идиотизъм се стига. Така. Сега, до тук вървяхме до някъде, нали, виждате, така права обиколни движения, всякакви заобикалям, не желая да политизирам и прочее, обаче все пак общото говорене има огромен смисъл, има огромна полза от него, обаче
е хубаво да се дават по-конкретни и примери. Това също е една голяма грешка. Сега, защото така нивото на абстракция, като е толкова голямо, като говорим за всичко. Значи, моето желание беше да ви предложа някои мисли, които да ви накарат да се опитате да схванете по-ясно какво означава да бъда личност. Аз личност ли съм? Или сега, ето този въпрос, уважаеми зрители, задавали ли сте си го някога? Аз личност ли съм? Или съм някакъв безличен? Или съм някакъв посредствен човек? Обективно да отсъдя. Сега аз може да съм, примерно, на хубава служба, да съм директор, примерно, на училище или на гимназия. Да съм професор в университет. В днешно време, за колко много професори, нали, всички ченгията станаха професори от държавна сигурност. Какво ли не е? Абе да не говорим, че синчетата им сигурно са отдавна професори. В днешно време е много простичко да станеш професор и така, от тия човек вече пък някои са нахалстват, за да се уреждат да говорят в медиите. Той вълнува славата, да бъде известен. Той се изказва по всички въпроси. Имаме такива примери, пак не искам да казвам имена. Те са някакви гурута, те всичко знаят, някакви шамани ли са, какви са, чудна работа, обаче ги лансират по медиите да ни просветляват. Явно тия медии са преценили, че изказванията на въпросните доверени лица са такива, че правят някакви услуги на истаблишмента или на статуквото, т.е. да се запази това. А какво у нас всичко, уважаеми зрители, е опоручено. Всичко е наопаки, с краката нагоре. У нас ситуацията е такава, че не стойностни личности биват оценявани по достоинство и намират заслуженото си място в социалната йерархия. Примерно, най-способният учител да стане директор на училището, защото той е постигнал, да речем, в съвършенство своята професия. Една велика, духовна мисия е учителстването. Значи той е, да допуснем, но той е осъзнал, че има и още по-високо ниво, но то не е като администриране, а да направиш така, бидейки директор, менеджер, да е научи, защото това е една образователна общност. Огромна образователна общност. Примерно имах 900 ученика и 100 учителя. Голяма общност, жива общност. И ти да бъдеш ръководител, това е огромна отговорност. Ти трябва да бдиш постоянно, да създадеш всички необходими условия за пълноценна изява на всички личности. И на учителите, и на учениците. Давате ли си сметка? Трябва да има такава атмосфера вътре в това учебно заведение, че всички да са с ентусиазъм, с плам, с желание да отиват, да се занимават с една такава толкова благородна работа. Ученето, познанието, мисленето, дискусиите, да се изградиш като, и като личност, и като гражданин. Да станеш пълноценен човек. Ето за това служи. И сега, вие, уважаеми зрители, давате ли си сметка, що за хора са сложени за директори на нашите училища? Вие сте срещали сигурно. И давате ли си сметка какви вредни ефекти има това да сложиш един некадърник начело на едно образователно, възпитателно, личностно формиращо учреждение, каквото е едно училище.
Давате ли си сметка какви вредни последици ще има това? Сега аз не искам да кажа, моля да ми извините, че всички директори са некадърници, обаче системата е такава, че най-способните учители изобщо не желаят да се занимават с директорска работа и бягат от това. Защото с изключения, някакви изключения има, има добри директори. Аз съм виждал добри директори. Не дейте да схващате моите думи. Но има и отчаиващи, защото има хора, които не могат да бъдат учители и виждат възможност за кариерно развитие именно по административна линия. Примерно работил 10 години, 15, 20 години заместник директор и изведнъж му се отваря възможност. Примерно пенсионира се директора, който също е бил 20-30 години директор, и ти тогава, като си работил толкова дълги години като заместник, искаш да станеш директор. Но единственият истинска причина за това е не защото съзнаваш колко важна, велика, даже бих казал, да осигуриш тия пълноценни условия за изява на всички, на техния личностен потенциал, на творческия им потенциал, всичкото това да може да го да им дадеш възможност да се изяви. Ако не го съзнава такъв човек, който лъмти за власт и за кариера, или за заплатата лъмти, или за спокойствието лъмти, защото като е директор, нали, колко е важен, и учениците му се покланят, и учителите му се покланят, става една отвратителна обстановка в училищата. Рядко са училищата, в които, по моите наблюдения, има една... и то зависи рибата, дето казват се вмирисва от главата, има една чудесна атмосфера. Именно това, което говорих. Условия за пълноценна изява на всички. Именно като личности да се изявяват. Ако в образованието не даваме възможност дори и на най-малките деца да се изявяват като личности, ако стопираме, ако блокираме тяхното личностно развитие, тогава нашите училища стават фабрики за безличност. Това съм го писал за безличности. Бълват изцяло дефектна продукция. Фабрикуват, казахме, безличности. Този така наречен лош човешки материал, както казва нашия любим господин премиер, се формира точно в такива отвратителни условия, където има авторитаризъм, където директора, понеже най-високо е най-прав, той винаги... Никой не смее да каже нещо различно, няма условия за дебат. Нищо не се дебатира, всичко е формално, всичко е така една отвратителна атмосфера на подлизурство. Абе, шефе, ти си най-великия, абе, шефе, колко си, ах, шефе, колко си днеска, ама, абе, шефе. Е така се говори, така се говори в мафията, между другото. Аз смятам, че ние в нашето общество допуснахме всичко да се мутризира, да се мафиотизира. Всички звена, всички общности, дали ще е едно, примерно една бизнес организация, частна или държава, няма никакво значение. Дали ще е някаква партия, дали ще е някакво училище, дали ще е някаква друга служба, не знам. Всичко е мафии. Начало, на което стои някакъв шеф, самозванец или някакво изчадие, кой знае откъде е взел се. И всички се подчиняват, всички слушат, всички ръкопляскат. Ние затова нямаме прогрес като общество и в материалния, и в технологичния, и във всякакъв един смисъл. Тъкмо защото у нас е блокиран най-важната съставляваща на развитието, а именно човешкия потенциал. Човешкия потенциал у нас е блокиран.
както всички добре разбирате, точно по тази причина ние няма как да станем едно добре развито, проспериращо, човечно общество, където, как да ви кажат, това е толкова просто, на пръв поглед, но трудно изразимо с думи. Едно общество, когато даде простор за разгръщане на творческия потенциал на личност, когато обществото не блокира, не стопира развитието на личности, когато им създаде тия условия за пълноценна изява, едно такова общество в същата степен е толкова по-богато, толкова по-развито, толкова по-хуманно, по-човечно. Защото всички тия неща зависят от това. Дали ли сме простор да се разгърне творческия потенциал на личностите? Едно общество, ако заложи на обезличаването, на потискането, на потъпването на личностния потенциал, стига до това, до което ние сме стигнали. Навсякъде на възлови постове стоят някакви мижитурки, някакви некадърници, някакви калинки ли са, какви са паяци ли са, не знам. Стоят там и у нас няма естествен подбор на този, който е личност, ние не можем да го оценим. Ние почваме да го мразим. Има такъв един манталитет. У нас тия хора, които са лични, са всеобщо ненавиждани. Мразени са направо. Как такъв да го сложа точно директор? Нали самата общност по модела на мафията или на комуната е изродена до така степен, че ако и сложиш една личност и тая личност ви каже, примерно, как ще си представите, уважаеми зрители, да речем, хайде, аз понеже съм учител, това мен най-много ме вълнува, директора да почне да се държи като личност. Какво означава? Това означава да е любезен с всички, да се отнася по човешки начин с всички, да вижда във всеки човек личност достойна за уважение. Дали ще е малкото дете в втори клас, първи клас, пети клас и така нататък. Във всяко да вижда личност и като общува с него, да насърчава с думите си личностното изявяване и развитие. Сега това е цяло изкуство, това е майсторлък, това е талант. Не всички го умеят. Ние трябва с лупа ли, с фенер ли, с какво да търсиме такива хора и да ги поставяме на такова място. Значи той умее. Аз съм виждал и ще кажа пак, такъв менеджер, такъв директор, беше директорът на Пловдивската ПГЕ или електротехникума, инженер Венелин Паунов, Бог да го прости. Това беше точно такъв образцов менеджер. Аз бях, неговата слава беше стигнала до мен, защото това е нещо страхотно, такъв човек. Да бъде ръководител. Той създава една атмосфера, една аура на доброжелателност, на партньорство, на при която всеки се чувства импулсиран, насърчен да се разгърне и да покаже най-доброто от себе си. И за учениците важеше това, и за учителите, за всички. И аз имах щастието да работя 10 години при този менеджер. След това няколко години той почина, преди 2 години, значи 6-7 години след това, 8 години, той беше пенсионер и пак съм общувал с него, пак сме се срещали, разговаряли сме. Аз, как да ви кажа, казах преди малко, че една личност, само личност е способна да оцени друга една личност. Сега ще кажете, това е нескромно, Гранчаров, ти се обявяваш за личност. Аз, колкото и да е неприятно, нали, вероятно съм личност и
То всеки е личност, между другото, обаче колко струва тази личност е отделна работа. Обаче сега някой, ако речат ти, не дай да се мисли за много специална личност, нали съм специална? Ние, нали, много често казваме, аз съм си обикновена личност. Какво значи да бъдеш обикновена личност? Безлична личност, така ли? Типова личност. Как така обикновен? Всеки човек е необикновен. И аз ако кажа за себе си, че съм необикновен, че съм индивидуалност, че тия неща сега тук няма да почнем да съпоставяме, нали, да анализираме личност с индивид, индивидуалност, какво означава, тия неща са досадни. Обаче да, всяка личност е необичайна, всяка личност е страхотна, всяка личност заслужава уважение. Всяка личност би трябвало да всички около нея да правят нужното да я насърчават, да се разкрива, а не да се прикрива. У нас масово хората, аз това съм го забелязал, крият своята личност, крият истинското си лице, слагат си маска, държат се по начин, играят някакви социални роли, преструват се, фалшиви са. Така не бива. Така не бива. Това е много... това е свидетелство, че такова общество е нездраво. В други общества съм слушал, ето за Америка, за Швейцария, за Германия, за Англия. Те са постигнали огромните си богатства, постижения, цялата си, всички достижения, културата, всичко благодарение на това, че са умели да импулсират. А то умението да се импулсира дай свобода на хората. И трябва да им имаме доверие. У нас неуважението, неразбирането на личността води до това, че нямаме доверие към хората, които са личности, които заслужават и от които всички ние ще спечелим. Разбирате ли, един такъв ценен човек, то е страхотно богатство за цялото общество. Ние трябва да сме общество от дебили, точно най-способните, най-талантливите да ги елиминираме, за да уредим на незаслужено място някакви си там, които някакви си някакви си нещастници, некадърници, които, видите ли, били наши. Да уредим нашите хора, а способните ще ги елиминирам. Вие да сте чули някое правителство да е обявило такава програма, че търси способни хора. Да сте чули в някое ведомство да са казали търсиме млади, способни или пък доказали се личности, обявяваме конкурс. Вие да сте чули у нас да се прави някакъв обективен конкурс. И тия, дето провеждат конкурса, да мислят точно както би трябвало да се мисли. Кой от тях най-добре ще върши работата? Какви ли не глупави критерии се измислят? Тази кандидатка, понеже има така пишни форми, хайде нея ще вземеме, всички останали ги. Абе, това трябва да си и олигофрен, за да разсъждаваш по този начин. Може да си милиардер, ти ако разсъждаваш по този начин, значи си неспособен. Твоята фирма, там организация е осъдена на загиване, ако ти се обкръжаваш с такива нещастници, като теб самия, да се огражда с тапанари. Значи, може ли тапанар да бъде добър бизнесмен или... Но между другото, ето аз тук последните години, ходейки по разни фирми, майчице мила, то снахата, то зетия, то такова, всички са назначени във фирмата и то на най-хубави длъжности с най-хубавите коли. Значи, а как така ще ги назначи тия? Толкова ли са всички способни? Защо не си потърся някакви хора, които външни хора, обаче способни да ми вършат работа и да им плащам много, обаче те да работят истински насърчени, защото от това зависи в крайна сметка просперитет. Дали разгръщат
своя потенциал, творчески, човешки, личностен, духовен, както го искате, потенциал, умствен, интелектуален потенциал, всичко. Ако не създадеш условия, няма просперитет нито в една общност, образователна или някаква друга, или бизнес организация. Няма как да има просперитет. Няма как да има богатство. И едно такова общество съвсем заслужено. Сега, какво да направим, че у нас тия дето са личности, да си обединят силите и да изискват признание. Ето аз съм участвал в конкурси последните години много. Конкурси за учител по философия. Ще ви дам от моя скромен опит примери. Сега ще ви кажа нещичко. Тук имам около 10 минути. Ще ви кажа един интересен случай. Аз мисля, съм говорил по-рано за него. Сега пък дойде така известие, че този случай има развитие. Явявам се в едно училище, което е наблизо до сградата на Пловдивска обществена телевизия. Средно училище Свети Климент Охридски в Пловдив. Два пъти се обяви така през няколко месеца и то е по заместване учителско място по философия. И моя мило се явих там. Отидох при директора. Директора се казва господин Здравко Димитров. Може да му запомните името бързо, защото съвпада с името на градоначалника на Пловдив. Този господин Здравко Димитров, аз имам така сведения, че много години е бил директор, не знам колко, 20 или 30 или не мога да кажа, много години. Така и аз отидох при него, подаваме документи. И предишни години, когато съм бил по-млад, подаваш документи, имаше все пак някакви критерии. Примерно, учителите имат клас квалификация. Ако има някой с, примерно, втори клас квалификация, а другите нямат, той с втори клас има някакво предимство, защото това е по-високо ниво. Той има някакви достижения, постигнал е нещо. Има първи клас квалификация, която е най-трудната, най-високата за учителите. Нали? И аз имам първи клас квалификация от много отдавна. И предишни времена, когато съм се явявал, директорите на всички училища, оказва се, примерно, че сме двама с първи клас квалификация, отпадат всички останали, което в някакъв смисъл и не е много правилно, но тия, дето сме с първи клас, ни извиква директора да поговори с нас и да избере един от двамата. И аз съм имал интересни случаи, интересни казуси, когато сме били двама само и директора е разговарял с нас и ми казва, примерно, господин Гранчаров, извинявам се, нали, имате нужните качества, но аз съм решил учителят по философия да е дама, да е жена. И аз това ми го каза, между другото ще го кажа, мисля, че няма лошо да се споменава. Такъв дебат, диспут, дискусия съм водил с директора, сега вече е пенсиониран директор, пенсионер Соли Христов в училище Свети Паисий Хилендарски. Свети май не му слагат, а Паисий Хилендарски е светец, но не му признават светостта на училищните власти, е само Паисий Хилендарски. Значи това училище в Пловдив, в центъра на Пловдив, господин Соли Христов, директорства може би 30 или 45 години, не знам колко, много години беше директор, и аз се явявах там. То той ми заяви веднъж, че търсил дама. Казва, предпочитам да е жена. И аз казвам, как така пък? Защо ти не мислихте нещо друго? Аз не мога да разбера. Убедете ме, нима половият орган на кандидата има някакво най-решаващо значение. Тогава на него му настръхнаха косите от наглостта ми и започна да... Той иначе обича така диалозите, по-скоро монолозите обича и започна да ми обяснява защо трябва да е жена, но нещата звучаха несериозно. Все пак той не ме взе мене, по ред причини не ме взе, но аз при други директори съм печелил конкурси много и сега отидох при този Здравко Димитров.
И реших с него, понеже знам, че няма да обърне внимание на това, че имам първи клас квалификация, че съм опитен, че имам, че съм автор на учебници, че съм издавал списания, че един такъв човек като мен да общува с неговите ученици, това е един плюс за училището и би трябвало мен да ме канят, а не аз да хода да се натрапвам там. Нали, ако директора си е на мястото, ако мисли за качеството на обучението, той такъв като мен, като ме види, трябва да ме посреща с оркестър даже, нали, да ме кани. Аз отидох, обясних му кой съм, какъв съм, какво е станало с мен, казах му защо съм уволнен и че ме уволниха по един най-най-най обиден параграф, липса на качества. Казах защо съм имал с директорката на електротехникума, госпожа Спрянка Анастасова, много годишен такъв конфликт. И този конфликт, разбираше, ние можеше да го решим за 5 минути, но тя не пожела, защото тя има самочувствие, нали, що ме на вас е непогрешим, пък тя беше решила просто да се разправи с мен. Пък аз бях решил да й покажа, че така не стават тия неща, че живееме в 21 век, че има демокрация. Така, тя в крайна сметка успя да се наложи, нали? Някои жени са особено така, някои дами, да не я обидя, някои дами са особено така упорити преследването на някакъв свой каприз. Тя просто искаше мен да ме няма там. Сега това говори много за нея самата и за училището, и за атмосферата в училището. Това говори всичко, това казва всичко. Щом човек като мен за нея е нежелан, правете си сметка какво е положението в това училище, електротехниково. Но ето сега господин Здравко Димитров, той ми слуша внимателно, като му разказах тия неща и го помолих. Казвам, за мен е въпрос на и на справедливост, и на чест да... Въпреки, че съм уволнен по толкова грозен, несправедлив параграф, да липса на качества, нали? Вие да не се повлияете от това, защото това е много спорно дали имам качества или нямам. Аз съм работил 34 години като учител. Ако съм нямал качества, значи щял съм сам да се махна. Но аз имам и любов към работата си и така нататък. Но ви моля да правите един малък жест, да ми дадете този шанс. Макар и за 4 месеца, защото мястото беше за 4 месеца или за 3 ли беше, да поработя малко. Аз имам това желание. Надявам се, ще се разделим след това с добри впечатления взаимни. Той ме изслуша внимателно, нали, беше направена много интересна физиономия, почти нищичко не каза, вика, добре, да, добре. И аз си тръгнах. Мина срока там и аз очаквах, нали, да ме покани евентуално за събеседване. Не ме покани нито за събеседване, нито за нищо. И след няколко дена все пак реших да отида, не за да търся сметка на директора, да си взема документите. Обаче стана така, че... нямаше секретарката, директора, вратата му отворена и реших да отида при него. Казах му, че съм за документите си и дори не исках и тогава да говоря с него. Но в един момент го попитах. Абе, господин Димитров, все пак ми е интересно. Вие елиминирахте моята кандидатура, въпреки че ви казах някои неща. Но кой друг се яви, какви несъмнени предимства има този, когато предпочетохте? Мен ми е любопитно, аз съм философ, искам да разбира. Този, който предпочетохте, с какво ме превъзхожда толкова, че него го предпочетохте? Той вика, абе, как така ще ми задаваш такива въпроси? Първо, някаква комисия ги е назначила, не ги назначавам аз, те са го избрали, имат си критерии, имат си система, имат си, нали, всичко тук у нас е законно. Абе, искам да чуя поне един аргумент да ми дадете, за да се успокоя, че вие сте избрали по-добър кандидат, а не по-лош от мен. И че не сте го назначили по политическа линия или по някаква войчо шуробаджанашка линия. Ли. И тогава между нас стана един много голям спор. Той започна, нали, включително ме нарече, ти си доказан некадърник и така нататък. И аз пък му обещах, че ще направя нужното, за да го махнат от този директорски пост, защото такъв човек, избухлив
и недиалогичен, не може да бъде директор според мен. И тогава, представете се, той ми се обидил и ме дал на подсъд. Тия дни получих призовка. Друг път ще говорим по този въпрос. До нови срещи, бъдете здрави!